Здравейте, аз съм ShadowHex и както виждате днес играме Pump vs Sniper. Това е някакъв нов LTS, който намерих точно преди малко. Понеже съм играл адски такива LTS-и, този ми се стори доста по-интересен. И още по-якото е, че ще бъде на сняг. Всичко това става на летището, както виждате на фон. Има части от Stunt Race-овете, така че... помислих, че ще стане яко. Освен това е с мотори. Мисля, че трябва да има и стики бомбс, понеже без стики бомбс няма да бъде май възможно. Не знам, сега ще видим. Или пък а не. С... да. С помпето. Е, това чудо. Това чудо, ако е отблизо мога да те ланшотне. Шотгънчето. Теле, на тоя сняг. Мале, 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 мале. Сега, те са с хеви снайпери горе. А обаче имат и такива. Оу, фак! Това пада ли, бе? Не! Don't shoot, don't shoot! Please, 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 please! Please, be nice, be nice! Ох, мале, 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 мале! Аз извадих еба си нереалния късмет, че оживях току-що. Оле, оле, оле! Хю, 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 хю! Готово! Оле, мале, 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 мале! Това няма да бъде много трудно, по-скоро няма да бъде много лесно да е. Стънтъра направо ми направи стънт в главата. Макар и да загубиха първия раунд, надеждите за победа все още са живи. Все пак аз играя така. Да видим, да се надявам, че този път някой друг ще се пребие. Ей, край! Играта ни предсака. Ние сме с пистолети. Ебала. И защо? О май гаш. Абе, тия дайте да ги бутем най-добре. Поне едното да бутем, е така. А! Капичове, играта нещо не върви като хората. Загубихме два поредни рунда, като не ме кефи. Предния рунд стана нещо много тъжно. Умряха и така от бутане на това чудо. Или някой го взриви, просто не знам. Изписа, че се самоубих па... така, лекичко. Ох, какво става с камерата? Ох, добре. Това чудо му го разстреля бързо, знам. Разбрах по-скоро, не знам. момент, трябва презареда. Не, не мога па да презареда така. Камера! Не, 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 не ме виждате, не ме виждате, не ме виждате, някак се самоуби. Абе, защо бъгна с пистолети? То ако не бъгне заради ня... ой, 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 ой! Лоши хора! Само гледат да убиват. Ебала! Как можах да се просна така? Тъй, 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 да видим, с пистолети ли ще бъдем? Искам снайпери. Снайпери. Аз, ако можеш да номирам по толкова ретарски начин, пистолети са, нали? Ой, снайпери са, добре. Значи да не ги докосвам сега тия рон, балон, дом, балон или квица там. Тъй. Абе, тия снайпери бързите ли са? А, не са добре. Окей. Okay. Але, то сняг нищо не мога вида, бе. Оли. Оли. На тоя пич направо му откачих канчето. Така. Къде си, брат? Къде си, брат? Уи, въй, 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 Димитри, Димитри. Така, лош Димитри. Той рун се разиграва добре. О, нещо гръмна. Оцерих го. Но не успях да го убия. Не го оцерих в главата, за жалост. Така, значи на фокус ме от тази там страна. Пакет. Не мога толкова бързо да реагирам. Аре, брат, разплюкай се, бе. Шит.
Добре, добре. Това беше на косъм. Може да ни убие. 2 кила за сега. Еее! Не! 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 Спрях се! Ооо! Не! Резултата стана 3 на 1. Така, шансовете се завръщат. Изведнъж бяхме да спечелим. Така. Сега обаче ще бъде малко по-трудно. Така, брат, дай си ми това моторче, съжалявам. Е, то пак едно и също ли бе? Аз си мислях, че имат разлика. Защо ми се стори, че са различни? Така, засилвам се, засилвам се. Спирам. И аз приключих. Ей, пичове, така не било писано. Match loser. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Ако е така, мога харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бучаксмен. Ще си ми следващия клип. Чао!